Sunday school was not far from the house where we lived, and the superintendent of the Sunday school used to give a little homily, a little sermon, a little talk, a little familiar, and always this talk would have a moral. It would have a lesson in it. Неделното училище не бе далеч от нашата къща. Директорът на училището произнасяше малка проповед беседа всяка неделя и винаги неговата проповед съдържаше някаква поука. Винаги трябваше да има някакъв урок в нея. Така, една неделя той искаше съвсем образно да предаде урока на децата, така че те да слушат какво им се казва и да не мислят върху него. И той ни разказа историята на Микеланджело. По това време скулпторите са работили в нещо като хангари. Техните студия са приличали на гаражи с едната страна открита. Един ден Микеланджело моделирал главата на един стар, смеещ се сатир. Един мъж, който минавал покрай студиото, се спрял да го наблюдава какво прави. След като го наблюдавал 5-10 минути и видял, че сатира се е озъбил в широка усмивка, непознатият казал на Микеланджело, че един стар сатир не може да има зъби. Микеланджело, за когото казва, че е бил най-великият скулптор, живял някога на света, и слушал внимателно този непознат немо човек и разбрал, че това, което той казал, има смисъл. Взел едно длето и избил всички зъби на фигурата. Всъщност, директорът искаше да ни внуши как най-великият скулптор на света е послушал непознатия, но това, което мен ме впечатли, не бе моралът на разказа, а факта, че е имало скулптор, наречен Микеланджело, който е бил най-великият, някога живял. Когато се прибрах вкъщи, за късмет баща ми имаше един екземпляр от двуседмичното издание Детска енциклопедия, което излизаше тогава и отново за късмет, в него имаше статия за Микеланджело. Аз я прочетох и от тогава, ако някой ме запиташе: Хенри, какъв би искал да бъдеш? Никога не казвах ватман или нещо друго, а отсичах: скулптор. Drawing all the sculptors who've been any good, or the best of them, like Rodin, like Michelangelo, like Bernini, they were all great draftsmen. They were all, on the whole, better draftsmen than the painters. Всички големи скулптори, или поне най-големите между тях, са били добри рисувачи. Така, например, Роден, Микеланджело, Бернини. Всички са рисували хубаво. Общо взето, те са били по-добри рисувачи дори от много художници. Така трябва да бъде. Трябва да разбираш и да познаваш рисуването. Рисуването е опит да се покаже формата на нещо върху една плоска повърхност. То показва и трите измерения на това нещо върху равнината. Това е целият проблем на рисуването. И то може да се върши по два основни начина. Например, с светлини и сенки. Така че ако рисуваш от натура, трябва да се види дали осветлението, което съществува в нашето въображение, съответства на истинското осветление. Сега ще опитам да ви покажа как може да се рисува без да се гледа. Ще го направя, но това е само един трик. Но всъщност не е само трик. Защото ако се опитваш да направиш нещо без да гледаш, ти трябва да си го представиш много ясно. Трябва да знаеш коя част от рисунката си направил, коя част ти остава да направиш. И това е едно добро упражнение за художника, защото го кара да си представя, да има картината в главата си. И това развива въображението. See what's this now? Well, they can be, yes. Yes, because a sculptor is a big man. All sorts. There are other ones too. Those are sketchbooks. Hmm? What's that? Yeah, that's all. Yeah. Of drawing.
I'll try to show you, but we might do it. Let's see, where's the something? See? And there, over there, down, and there. One doesn't look at what you're drawing. Когато не гледаш това, което рисуваш, и когато трябва да си представяш и да се опитваш да запомниш всичко и така нататък, ти си представяш коя част си направил и коя ти предстои да правиш. Разбира се, не е възможно да не сбъркаш, но понякога от това излиза едно изопачение, което е интересно, което може да бъде интересно, и всъщност се получава същината на това, което рисуваш, защото изхвърляш всички детайли. Така се опитваш да мислиш само за цялото, за голямата идея, но в крайна сметка това е рисуване. Всичко е рисуване. Ето неща, които могат да бъдат скали и прочие. Могат да ви дадат идея за полегнали фигури и така нататък. От тук аз взимам идеи за скулптурите си. That's it. Right.
The light isn't very good. Can you turn it further around that way? That's it. Whoa, whoa, and push it back now. Coming. That's it. Whoa, good enough. Splendid. Beauty is very difficult to define what one means by that. And in different parts of the world and in different periods of history, Красиво. beauty has been Много трудно е да се определи какво човек разбира под това понятие. В различни краища на света и през различни епохи за красивото се е мислило по различни начини. Искам да кажа, че индийската цивилизация и нейното чувство за красивото са били различни от гръцката идея за красотата. Сигурен съм, че готическата идея за красивото е била различна от ренесансовата. Така че няма единна дефиниция за красотата. Красотата е нещо, за което ние всички имаме представа, идея. Но не може да има една обща дефиниция, чрез която да я изразиш в две кратки изречения. Красотата възниква от силата на намерението, от усилието. Тя е нещо като стремежа на човешките създания да се разбират едни и други, да се разбира живота, да се разбира света, в който живеем. When the Second World War began, the 1939 one, Kenneth Clark, now Lord Clark, was the director of the National Gallery, and he, amongst others, revived the same idea of official war artists. And several artists were appointed. I was asked to be a war artist, but I wanted to go on with my ordinary sculpture because Когато през 1939 година започна Втората световна война, Кенет Кларк, който сега е Лорд Кларк, а тогава беше директор на Националната галерия, заедно с други хора лансира идеята за така наречените официални военни художници. Бяха посочени няколко души. Помолиха и мен да стана военен художник. Но аз предпочитах да се занимавам с скулптурата си, защото през първия период от войната не се случваше почти нищо. По време на германските въздушни нападения, хората от по-бедните райони на Лондон, въпреки че нямаха официално разрешение, нахълтаха в метрото, за да потърсят там убежище и на практика го превзеха. Виждал ги бях да обикалят метрото при вечер. По-късно разбрах, че това го правят, за да си намерят по-добро място на пероните, за тях и за техните деца и така нататък. Една нощ аз бях без кола и автобусите също не се движеха. Вървеше само метрото и ние слязохме на станцията на Пикадили Съркъс, където за първи път ги видях. Жени, които събличаха децата си и ги слагаха да легнат върху одеяла на перона. Влаковете минаваха край тях в двете посоки. Някои от децата вече бяха заспали, тъй като минаваше 11 часа. Те бяха заспали тъй дълбоко, все едно, че се намираха у дома си. Влаковете още вървяха и ние се качихме до станцията Белсайз парк в Хемстед. Но ние не знаехме какво щеше да се случи тази нощ. Германците бяха започнали да засилват бомбардировките над Лондон с надеждата, че ще сломят духа на града и ще приключат войната, след като той се предаде. Така те засилваха бомбардировките. Но властите, правителството, Чърчил, бяха решили да създадат в покрайнините на Лондон баш от противовъздушна артилерия. Той бе изграден на около 5-10 мили източно от Лондон. За него властите не бяха съобщили на никого, дори на служителите от гражданската отбрана. И тази нощ беше невероятна, защото стрелбата беше 20 пъти по-силна, а хората не знаеха. Така че ние трябваше да чакаме в метрото. Чакахме цял час преди да ни пуснат да излезем. И през това време аз можех да наблюдавам и изучавам хората, които се криеха там. Видях как те се мъчат да разберат какво става. Видях тяхното поведение. Беше нещо като гръцка трагедия. С едно напрежение, което витаеше във въздуха. Там долу не се случваше нищо.
Но хората бяха будни, защото усещаха стрелбата вън. След един час ни разрешиха да излезем и на другата сутрин в студиото си в Хемстед аз се опитах да нарисувам някои от нещата, които бях видял в метрото. Така се започна. Аз рисувах, защото бях заинтригуван и на следващата вечер отново отидох там. Гледах и правех някои скици в един бележник, голям около 4 на 4 инча, който можех да нося в джоба си. Не можех да рисувам директно, защото би било неучтиво и грубо. Това бе все едно да рисуваш някого в собствената му спалня, защото хората се държаха така, като че ли са си у дома. Така че трябваше да се оттеглям в коридора, за да правя по някоя щриха, за да си припомня после. То бе същото като рисуване с затворени очи. От тези скици аз започнах да правя своите рисунки през деня. Бях ентусиазиран и показах на лорд Кларк моите рисунки. Показах му и първия си малък бележник. Той видя някои от рисунките ми и каза: „Хенри, сега вече не можеш да откажеш да бъдеш военен художник." Съгласих се и му казах, че вече има какво да се рисува. Никога преди не бях виждал подобна гледка. И не можех да си представя, че каквото и да било в света преди е приличало на това. Humanism, it's a long word, it's a big word, and it means a lot. What I mean by it is the appreciation, understanding, sympathy for human beings, for other human beings, for life generally, for animals too, for the whole of this is humanism. This is trying to have a rapport. Хуманизмът принадлежи на големия свят и той означава много. Това, което аз разбирам под хуманизъм, е оценяването, разбирането, съчувствието към другите човешки създания. Изобщо към живота като цяло. Общо взето, това е хуманността. Това е да се опитваш да съчувстваш на живота. Така скулптурата и живописта помагат на другите човешки създания. Защото ако не беше така, хората биха се убивали. Биха се били помежду си. Съвестта щеше да им позволява да правят зло на другите и изкуството е нещо като контрабаланс на злото. Трябва да има такъв контрабаланс, защото иначе светът скоро би престанал да съществува. Ако хората бяха само лоши, ако те правеха само зло, това би било краят. Имало е епохи, когато хората са били лишени от всичко и обезправени, когато злото е изглеждало по-могъщо и по-привлекателно от доброто или някак си по-жизнено. Все пак, ако това беше една продължителна и стабилна тенденция, ако това беше естественото състояние на нещата, а не обратното, както вярвам аз, светът би престанал да съществува преди 1 000 000 години. Има една сила, която ни тласка към доброто. Няма нужда да знаеш кога,
къде и как. Просто трябва да правиш своето малко нещо. Това е достатъчно. Не философствам и не разсъждавам за бъдещето на света. Какво би се случило и така нататък. Аз мисля, че ако човек изпълни и осмисли собствения си живот и реализира таланта, който има и чувствата, които притежава, това е достатъчно. И ако това, което си мислил и си правил, заслужава вниманието на другите хора, дори и след като ти си мъртъв, това е достатъчно. Това е то. Да пожертваш всичко на идеала, който имаш. Това е. Искам да кажа, че един скулптор или художник трябва да желае да направи своята най-хубава скулптура или картина повече от всичко друго в своя живот. Само тогава той ще може да я направи.
Hmm.